Партитета, голям българин. Ей! Коча българин, така се казва. Колеги, моля ви само да няма контузии. Да не се дават ръцете от рамената и реди гол! Победа за Тихомир. Кофти избор да е. Който през господин Тихомир Трайков. Няма начин. Изправете кипките. Реди гол! Победа за Тихомир. Правилата ги знаете много добре. Изправите. Изправи. Реди гол! За малко на удара. Това ще би извърши рукове, че ще отправите в него. Беше много близо, да. Тук нямаме лента, нямаме книжка, няма как да играете на книжка. Няма да намерите нищо. Сега почувате още 20 секунди и пак се хванете. Това няма да го белезваме като фал на нито един, нито на другия. Няма фал. Така че подобряваме играта. Заповядайте на нас. Голямата ръка. Изправи кипа. Реди гол! Стоп! Победа за Тихомир. Малко организаторите имат още сума работа, сума игри, така че не може да проточва максимално. Това са готови. Почували се. Вперед се. Изправи. Реди гол! Петър среща стена. Вижте масата. Ще е здраво да не изпусне прозици. Стоп! Има направен идеал. Тихомир Трайков. Грозове България. Браво, Тихомир. Явно се храниш добре, тренира си. Готова на сцената. Ела при нас тук на сцената. Господин Генчев, юриста най-големи. Аплодисменти за Тихомир Трайков. Награда осигурена от Линсон Мотор. Каска.